направихте една крачка нагоре към представителния тим. Наложи се в доста деликатен и доста труден момент да застанете начело. Имаше ли колебания във вас? Как гледате на тази възможност? Не, колебания не е имало. Такъв човек съм, че не се страхувам от това да поема отговорност и да си я нося. Благодаря много за доверието, което ми гласуваха. В този важен момент дадат само три мача и се надявам да го оправдая. Ще направим всичко по силите си и да постигнем, разбира се, крайната цел. Нещото, което така най-ме радва, е поведението на играчите в първата среща, поведението ми по време на тренировки и ги виждам, че действително искат и са амбицирани да постигнат поставените цели. Началото беше много трудно срещу хегемона в българския футбол, Лудогорец. Сега като погледнете към изминалите 90 минути, осъзнавате ли какво направихте? На прага е Лудогорец да изпусна титлата заради равенството, което се получи. Да, от наша гледна точка все още нищо не сме направили сега. Лудогорец, нали, и опонентите ми в предстоящия противник не ни толкова много касаят и техните представения. Знаем какво трябва да направим до края на мачовете, за да постигнем целите си. И се надявам да го направим по убедителен начин. Беше трудно, действително, с оглед на това, че едва преди 3 дена загубихме финал срещу Лудогорец, да се преобразим, да се дигнем по такъв начин, да изглеждаме по такъв адмирации за футболистите. Нещо, което най-много ме зарадва е, че видяхме отново амбицията и помака в очите им да побеждават и се радвам, че излезнаха и го направиха. Отмина дебютния матч. Вие обаче в комуникацията с мен не сте оставили впечатление на максималист. Каква оценка би поставил Атанас Рибарски на треньора Атанас Рибарски за първия матч? Има кое да ми поставя оценка. Аз сега, надали, достатъчно съм самокритичен. Търся винаги, когато имаме лоши резултати, само единствено причината в себе си. И то не толкова да констатирам, че имаме някакви проблеми, колкото да намерим решенията за тях. Аз това казах и пред футболистите. Когато имаме проблеми, когато нещо не се получава, най-лесното нещо е да сочиш и да казваш, ма това не става, това не се получава, просто да намерим решението. Нищо друго няма да ни направи по-силен колектив, по-силен отбор. Много кратък е периода с мачовете, но какво искате да промените в отбора за оставащите два мача до края? Футболно няма да издавам, говорим непрекъснато, показвам непрекъснато какво искаме да променим. За някои от нещата, за съжаление, няма време. Това го знам много добре. За други има така време, но не и тренировъчно време да бъдат променени. Нещото, което може би е извън тренировъчния процес, е самоуверенността на играчите и да видим пак усмивката от победите. Вие сте от така наречената млада генерация треньори. Какъв е пътя, който сте поел? Защото сякаш това не е най-желаната професия в България и със сигурност има доста препятствия. Да, има доста препятствия. Аз тръгнах от самото начало, работих с подрастващи. Като започнах с 10 годишни, след това преминах през всички възрастови групи. Работих с 19, бях помощник тренер в Берое, Стара Загора, след което реших да направя крачката, да дойда тук, работя цяло и само в мъжки футбол. Работих с доста колеги, което за мен, според мен, това е едно голямо богатство. Всички, с които съм работил, от всеки един научаваш нещо, целта си да допринесеш с нещо за неговото развитие, те прави по-добър. Учиш се, както се казва, от грешките на колегите си и си правиш изводи, които същевременно после да използваш и да ти помагат да вървиш напред. Така че, може би това за мен е безценен опит, който се надявам да ми помогне и да го принеса в работата си. Ясно е, че човек е толкова голям, колкото големи са мечтите му, но мечтите на Атанас Рибарски, до кое първенство го отвеждат след време като треньор? Не знам. Единствено и само за сега съм се фокусирал върху представянето с ЦСКА и да бъдем така да донесем максимален резултат. Не са ми приоритети да мисля за лично развитие или за преминаване към други клуби или първенства. Фокусиран съм единствено върху работа си, която в момента мисля, че не е малко.
и със сигурност се надявам да допринесе за предстоящите резултати и мачове. Сигурен съм, че се оглеждате и в световен мащаб към вашите колеги. Имате ли идол като треньор, на когото, от когото искате да вземете нещо? Ами, идоли по-скоро не. Имам стилове на игра, които предпочитам и следя треньорите, които се доближават до тях. Със сигурност един от тях е Ханзи Флик, който предстоя му в Байер Мюнхен, преди това с националния отбор на Германия, така един от моите също любимци, с който съм имал възможност да го наблюдавам, да събеседвам с него, доста се учил от лекциите, които е водил в международните конгреси в Германия. Доста ценна информация, доста ценен опит е също това да можеш да излезеш да видиш навън колегите си, но за мен е така, мисля, че той постигна едни резултати, които с Байер Мюнхен, които дълго време ще се говори за тях. Означава ли това, че Атанас Рибарски иска от отбора си да играе директен футбол? Директен не, но доминираш да. Искам, разбира се, да имаме скорост, да имаме динамика, да имаме агресия и оттам нататък всичко това да го приложим в всичките фази на игра, четирите фази на игра. Като за това, разбира се, пак ви казвам, трябва време.